Здравейте! Два месеца след като беше гласуван кабинетът с премиер академик Николай Денков, отново сте с подкаста «Властта говори открито». Това е Facebook интервю, в което министър-председателят отговаря на въпроси на гражданите. Аз съм Найо Тицин, журналист и медиен експерт, и в следващият един час ще бъда медиатор между вашите въпроси и премиерът. Здравейте! Здравейте! Академик Денков, започваме директно с въпросите. Иван Зашев ви пита, каква оценка бихте си дали до този момент? Какво направихте, за да промените ситуацията в държавата? Първо, смятам, че оценките трябва да ги дават други, така че няма да се опитвам даже да мисля в тази посока. Какво направихме? Ами това, което задвижихме, са всички сектори, които имаха нужда от рестарт. Това, което също се опитваме да направим, е да не крием проблемите, да ги извадим, да бъдат ясно поставени, защото няма как да решите един проблем, ако не е ясно поставен. Така че проблемите, свързани с пътните произшествия, проблемите, свързани с цените, проблемите, свързани с забавените пътни строежи, всичко това в момента е заложено като решение в нашата програма, защото следващите месеци това, което ще правим, е да се изпълняваме управленската програма. Нека да обърна внимание, че всички мерки там, те са около 500, те са с конкретен срок, всеки, който се интересува, нека да отвори, да погледне и след това може да следи какво е изпълнено. Ние всеки месец ще даваме отчет до къде сме стигнали. Да, миналата седмица съобщихте за проблемни проекти в 5 от министерствата. Какво се случва обаче в останалите? Там всичко наред ли е? Този въпрос го задава Йоан Вангелов. Всъщност и в другите министерства има проблеми. Ние просто показахме тези 5, защото там са най-очевидни, доста сериозни. Ако някой е проследил през конференцията, ще види, че става дума за точно конкретни факти, с конкретни числа, с рискове за загуба на милиарди левове като средства. В другите министерства, без да вдигаме много шум, гледаме да си свършим работата. Но, примерно, излязоха в медиите примери с Министерството на земеделието и храните, където бяха забавени субсидиите, имаше сериозна опасност производителите на аграрна продукция да не могат да си получат субсидиите. Това беше напълно заварена ситуация. Трябваше много бързо да се променят сроковете. Отделно преди няколко дни министъра обяви, че е решил проблема с програмата за аквакултури, където също имаше риск да се загубят 24 милиона лева. Така че навсякъде гледаме да си свършим работата. Но в случая тези 5 министерства бяха дадени като пример за това, че не е всичко цветя и рози, както се казва и както се представя от предишните управляващи. Има си проблеми, това е нормално и затова трябва да има и контрол върху работата на правителствата, независимо дали са служебни или редовни. Станислав Тодоров и Цветелина Стефанова коментират темата за договора между Булгаргаз и турската компания Боташ, който бе посочен като един от служебните проблеми на служебното правителство. Бившият министър Росен Христов заяви, че ще ви съди за клевета. Притеснява ли ви това? И каква е истината за тази сделка? Разбира се, не се притеснявам от каквото и да било. Това, което е ясно, е, че сделката крие доста сериозни рискове. От една страна, защото е много дългосрочна, 13 години, както видяхме. От втора страна, защото е свързана с сериозни финансови ангажименти, които България е задължена да изпълни, независимо от това дали внася или не внася газ. Тъй като изобщо енергийния пазар и в частност газовия пазар се развива много бързо, това, което е ясно, е, че след няколко години може да бъде съвсем различна ситуацията в Европа. Очакват се много сериозни промени в производството, съхранението, използването на енергията и оттам такива дългосрочни договори крият огромни рискове. Отделно има асиметрия в договора, която не е благоприятна за българската страна. Това, което се опитваме да направим, е да минимизираме рисковете и доколкото е възможно да използваме максимално добре
възможностите на този договор, защото той вече е подписан. Как си обяснявате защо така прибързано беше подписан този договор? Този въпрос трябва да се отправи към предишния енергиен министър. Действително е странно. Всичко се случва около Коледа и между Коледа и Нова година. След това има едно решение на Министерския съвет, което е в първите дни на януари. Очевидно много се е бързало, но защо аз не мога да кажа. Въпросите на Владислав Стаменов и Анета Апостолова са свързани с служебните кабинети. И тук е една лека провокация към вас. Вие също сте бил част от такива правителства, а сега ги критикувате. Това означава ли, че вие като служебен образователен министър не сте си вършил работата и не сте свършил нищо добро в образованието? Първо, нека да кажем, че промените, които са предложени за Конституцията, всъщност запазват статута на служебните правителства. Така че тук има една неточност, когато се коментира въпроса. Всъщност служебни правителства ще има. Това, което се опитва да избегна тези промени, е един човек да може да определя всичко в тази държава, Министерски съвет, оттам назначение надолу, политики и стратегии почнаха да се пишат. Това, което се предлага в момента, е президентът да може да избира министър-председател, което е нормално за такива служебни правителства, но измежду трима възможни кандидати. Това е практика, която се използва в други европейски държави. След което този министър-председател да може да предложи на президента кабинет, с който да работи заедно. И друг път съм казал, че един премиер трябва да може да си избира екипа, за да може да работят по общите задачи, които имат да решават. Така че това е едно балансиране на системата, което по никакъв начин не означава, че няма да има служебни правителства или че тези нови служебни министри няма да могат да се появят в политиката, както стана през последните години. Въпросът беше вие като служебен министър на образованието, дали сте свършили добро нещо в образованието? Аз отново не искам да давам оценка за себе си. Очевидно има неща, за които смятам, че са били полезни. Да дам само един пример. Борбата с плагиатството във висшето образование и в науката. Има, разбира се, и други, които смятам за правилни, но пак казвам, тези оценки трябва да се дават от други хора и след години. Добре, продължаваме нататък с въпросите от гражданите в Фейсбук. Мими Пенева, Стефан Стефанов, Стефан Радев и Айкан Дюнмес се интересуват от влизането на страната в Шенгенското пространство. Австрия продължава да не ни пуска в Шенген, поне така звучи. Нидерландия мълчи, приемането ни там е сред вашите приоритети. А какво правите, за да убедите двете страни, че страната ни трябва да бъде приета в Шенген? Ето една задача, която си е доста трудна и амбициозна, изобщо не го крием. Големия проблем в Австрия е големия брой мигранти. Миналата година 108 000 човека са се записали, търсейки статут за бежанци в Австрия, която е държава с, нали, сходни размери, население и съответно това за тях е голям проблем. Но тези 108 000, извинявайте, че ви прекъсвам, не са само от България? Една част от тях са от България, така че дошли са по балканския маршрут. И това, разбира се, се изследва. Австрийците знаят откъде идват, след като се регистрират. Аз имах няколко разговора с австрийския канцлер, който каза, че за тях това е действително много сериозен проблем и за това с него усилията и въобще за Австрия, усилията са насочени първо към намаляване на мигрантите, които навлизат на нашата територия, второ хващането им на самата територия, трето работа заедно с европейските структури, това са Frontex, Европол, също така агенциите за бежанците, като една от така новите акценти е върху опитите да се блокират организаторите на тези мрежи, защото там има големи средства. Това са канали, които са разработени преди това, примерно с наркотиците и са се прехвърлили към мигрантите. Така че се опитваме да променим подхода на европейско ниво, да работим заедно с партньорите, така че организаторите да бъдат ударени. Има известен успех в тази посока, поне статистиката, която знам, беше, че около 20% са намалели
през тази година спрямо миналата, но задачата продължава да е трудна. Сега, понеже питахте и за Холандия, доколкото си спомням, в Холандия там проблема е друг, акцентът е повече върху правосъдната система, проблемите в нея, борбата с корупцията. Така че това, което се случва в Народното събрание, законите, които бяха приети, антикорупционният закон, за който имам увереност, че ще влезе още първите дни на септември за второ обсъждане, приемане в Народното събрание, всичко това са усилия в тази посока. Няма да скрия, че си има и вътрешни процеси в двете държави, и в Австрия, и в Нидерландия. Предстоят избори, така че ще има препятствия, но ако ние си свършим домашната работа, нашите усилия ще бъдат, надявам се, възнаградени. Преди няколко седмици бях в Албания, където по Адриатическото крайбрежие вече се плаща едновременно, може да се плаща и в албански леки, и в евро. Казвам го, защото се изненадах, че Албания дори не е в чакалнята на еврозоната, а вече така неформално е, или по-скоро формално е въвела еврото като естествена разплащателна единица. Следващия въпрос е именно свързан с еврозоната. Този въпрос представлява интерес за Стефан Радев. Той пита кога е възможно това да се случи. А Петър Тахчиев иска да знае кога да очакваме и разяснителна кампания за ползите от въвеждането на еврото. Всъщност евро се използва и в България и се използва от години. Да припомним цените на жилищата, че се обявяват в евро, преди това бяха в долари. Аз, между другото, понеже пътувах в чужбина доста преди да се хвана с тази дейност тук, и имам карти, които са карта, която е в евро, и аз мога да плащам във всеки един магазин в България. Въпросът е, че при това заплащане всъщност се взема такса, защото трябва да се превалутира. Така че, ако погледнем същината, преминаването от лева в евро всъщност ще спести доста средства, както на бизнеса, така и на хората, които им се налага по една или по друга причина да използват и еврото, или пътувайки в чужбина, или правейки преводи в чужбина, или тук, ако използват такива банкови сметки. Затова е крайно време да разберем, че страховете, които съвсем умишлено се насаждат срещу еврото, в огромната си степен са неоснователни. Разбира се, трябва да внимаваме за инфлацията, разбира се, трябва комуникационна кампания, за да разберат хората какво ще спечелят и за какво трябва да внимават. Разбира се, цените трябва да се покажат поне 6 месеца предварително и в едната, и в другата валута, така че хората да свикнат с тях. Затова е много важна кампанията. Тя беше забавена. Не мога да кажа дали умишлено или неумишлено, но имахме среща вече с ръководството на Българска народна банка, с министъра на финансите, и кампанията очакваме да стартира буквално през месеците септември, октомври, вече в пълния си размер. Добре, Петър Тахчиев иска, има и още един въпрос. Той е кога ще има присъди за дезинформация и за хибридната война, която се води у нас? Факт е, че има действително много сериозна дезинформация с измислени твърдения, с интерпретации, които изобщо не съответстват на истината. Но за да има престъпления, трябва да има заложени в наказателния кодекс съответния престъпен състав, както се казва. В случая ние нямаме такъв в нашето законодателство и не е лесно и да се направи, тъй като една от ценностите на демокрацията е да има свобода на словото. Ако почнем да забраняваме много лесно, в един момент ще се окаже, че трябва да внимаваме какво казваме, както се е случило в едни предишни времена. Затова за мен е много по-важно е бързо да почнат да работят тези структури, които са свързани с етичните стандарти на журналистите. Примерно, Съвета за електронни медии очевидно не си върши работата за мен. Не може журналисти, които разпространяват неверни факти и вероятно и знаят, че са неверни, да не бъдат санкционирани по някакъв начин, защото журналистическата етика изисква не просто да казвате нещо проверено, а да го проверите през няколко източника. Ако вашия събеседник каже нещо невярно, вие да го опровергаете в този момент. Това са базови стандарти, които водещите медии по света спазват задължително,
Докато при нас се оказва, че тези стандарти не са влезнали в действие. Това е което може да се направи много бързо, ако има желание, разбира се. Да, стана известна крилата фраза на председателят на СЕМ, че и лъжата има място. Не, лъжата няма място, освен ако не бъде казано ясно, че това е лъжа. Така че самия факт, че председателят на СЕМ може да изрече такава фраза, показва, че той не си е на мястото. Благодаря ви много за този коментар. Продължаваме нататък с въпросите. Красимира Йонова иска коментара ви относно решението на Американския конгрес Черно море да бъде обявена за зона на стратегическите интереси на САЩ. Ичо Попов и Евгения Борисова също се интересуват от темата и ви питат, смята ли България за необходимо постоянното присъствие на НАТО в Черно море и това не повишава ли риска от ескалация на конфликта и нападения над България? Как ще гарантирате сигурността на населението, като нямаме бомбоубежища и предпазни средства? А Мариета Сивкова се интересува от базата за многофункционална бойна група на НАТО. Това са обединени няколко въпроса, но тъй като темата още да е. Това са няколко въпроса. Нека да се опитам да структурирам отговора. Първо, милитаризацията на Черно море се случва независимо от това дали ние искаме или не искаме и тя идва по линия на руската агресия. Първо срещу Крим, когато той беше зает. С заемането на Крим териториалните води около него вече бяха милитаризирани от страна на агресора. Също така, нека да обърна внимание, че през последните 20 дни руски кораби се настаниха в водите, които са наша икономическа зона. Уж началото за учения. Тези учения продължиха за втори период. Сега се чува, че може би и за трети период. Така че тази милитаризация, тя върви, но тя не върви по линия на НАТО. Обратното, тя идва всъщност от изток. Това, което е важно в този случай, е да разберем, че начина ние да бъдем защитени е първо да си изграждаме нашите структури, нашата армия с хора, с техника, модернизация и което е още по-важно да бъдем интегрирани в общите структури на НАТО, защото това е нашето бомбоубежище днес. Съгласно така известния член 5 в устава на НАТО, ако една държава бъде нападната, всички останали държави са длъжни да я защитят, все едно, че това е тяхна територия. Така че проблема на Украина, тя беше нападната именно защото не беше член на НАТО. В това отношение България е много по-защитена, много по-спокойна може да бъде, защото една атака срещу българска територия или български граждани би означавало Русия да атакува НАТО, а не мисля, че ще си го помисли даже, камо ли да си го позволи. Мариета Сивкова ви пита директно, защо сте против 3 март да бъде национален празник? Това е отново, бих казал, леко провокативно, защото аз не съм против 3 март. Аз всъщност съм за 3 март като празник, да продължи да се празнува както до сега. Той има своето много важно място в календара на празниците. Но също така аз съм за това 24 май да стане национален празник. Това не е единия срещу другия празник, а така желание да издигнем най-важните ценности, които според мен са определящи за нас като държава, като народ, като нация. Това е усета, че образованието, българското слово, културата са това, което ни прави българи. Те да бъдат издигнати на най-високо място в нашия календар от празниците. Нека да напомня, че все пак България се е появила и българите са оцелели през османското присъствие, турското робство, както искате, може да го наричате, именно защото са говорили на български, именно защото по време на Възраждането се е появило отново това усещане, че ние трябва да развием нашата българска слово, култура. Да не говорим, че това слово е разпространено из целия славянски свят, именно защото княз Борис I, след това цар Симеон са развили тази дейност и след това са пръснали учениците си из региона. Така че ние има с какво да се гордеем там и ако погледнем от историческа гледна точка, 24 май има изключителна роля в нашата история. Така че аз не съм против, аз съм за и молбата ми е всички други, които влизат в този разговор,
да не тръгват с против, а да помислят за това какво биха били за и в един и в другия случай. Тоест 3 март да остане официален празник, както 6 септември, 22 септември, нали? Точно така, това е идеята. Да. Но да покажем, че имаме и нещо друго, което ни обединява, и това усещането, че културата, науката, просветата, това са водещите сили, които ще ни изведат напред. А и някак си като знак за едно от най-значимите неща, които сме дали на световната култура. Точно така. Аз също смятам, че ако се махне тази конотация против, защото тя няма място в този разговор, всъщност всички бихме могли да се обединим около 24 май. Това е нещо, което, ако махнем, пак казвам това против, то е напълно излишно тук, има около какво да се обединим. Освен това има и исторически данни, че 24 май е най-старо празнуваният празник в България. В средата на 19 век, много преди другите събития, да, които се празнуваме в момента. Да. Тодор Симонс Станли се интересува, ще се създаде ли закон за закрила и употреба на българските национални символи и образи, за да не може да се злоупотребява с тях и да се използват за всякакъв вид пропаганда. Това е много, много добра идея. Аз не бях мислил в тази посока, но през последните дни много често се появява тази снимка на един младеж с надписа «Свобода или смърт». И това се замислих. Всъщност този девиз, той е възникнал от нашите възрожденци, но те са говорили за собствената си свобода и собствената си смърт. Тук цялата мрачна, черна ирония е, че всъщност този насилник говори за смъртта и за свободата на неговите потенциални жертви. Така че това е пълно извращение на идеята за възрожденските символи. Връщайки се обратно, виждаме, че напоследък често се използват и някои от националните символи за прокарване на фашистски, националистични идеи. И това действително не е добре. Това е злоупотреба с тези национални символи. Разбира се, трябва да се помисли отново много внимателно къде е мярката, защото ние трябва да ги използваме. Това са нашите символи. Ние сме българи с тези символи, но трябва да видим експертите да обсъдят може ли да се сложи граница и да се каже до тук е употреба, от тук нататък става злоупотреба. Как? Благодаря за идеята. Да, как се формулира една татуировка? Може ли да бъде татуирана? Някакъв символ може ли да бъде татуиран или не? Ние не можем, не можем да забраним на някой да се татуира, но със сигурност можем да кажем, че това всъщност е неприемливо от гледна точка на идеите на възраждането, на българщината, на това, което ние е направило България и е довело до нашата свобода. Това не е татуировката на ръката, а това е готовността ти да отидеш и ти да умреш, за да извоюваш свободата си. Да. Много хубаво казвам, благодаря ви. Полярни са мненията за съдбата на паметника на Съветската армия. Николай Панков и Владислав Стаменов питат защо ще го премахвате и дори призовават за протест. Мария Георгиева обаче пита кога ще бъде премахнат. Каква е позицията ви по този въпрос? В случая има решение на Столичния общински съвет. Това е съвета, който представлява софиянци. Той има ясно мнозинство, с което казва, че паметника трябва да бъде премахнат. Вече има много дискусии какво друго може да се появи на неговото място. Дали може да бъде скулптурни композиции, примерно на тези хора, които споменахме преди малко. Симеон, княз Борис I, Аспарух. Това може да се обсъжда. Или пък да бъде една площадка за използване от гражданите на София. Те имат нужда в центъра от повече пространство, което да е разчупено. Това е въпрос, който отново Столична община, Столичния общински съвет ще решава. Това, което ние направихме в изпълнение на това решение, да прехвърлим собствеността и оттам нататък областния управител да изпълнява решението на Общинския съвет, каквото трябва ще съдействаме. С други думи, вие развързахте ръцете на областния управител да задвижи процедурата по-напред, по-нататък. След като има такова решение, аз съм убеден, знам, че той изразява мнението на мнозинството от софиянци. Мисля, че трябва да се пристъпи към това действие. Профил с името Татяна Юлиан Матей
Иска да знае дали с бюджета за до година ще има увеличаване на майчинството и детските. Увеличение на майчинството и детските. Работите ли вече за бюджет 2024 и какви ще са основните приоритети в него? Може би е рано да се говори за това, но все пак. Да, действително работата по бюджет 24 започва буквално от днес, нали, от този понеделник. Има редица срещи, които и министъра на финансите, и аз заедно с него, с министрите провеждаме, за да се дефинират основните приоритети, така както са заложени в програмата, да се остойностят, да се види как могат да се реализират. Така че тази работа сега започва, ще върви в ускорени темпове, за да изпълним законовите срокове, края на октомври да представим бюджета пред Народното събрание. Аз мисля, че все още е малко рано да кажем какви ще са параметрите, но някои неща се очертаха много ясно около дискусията по бюджет 23-та година. Например, стана ясно, че в редица администрации има бюджетни сфери, имаме асиметрии, имаме различно заплащане, което не е добре обосновано. Нямаме много ясна връзка между заплатите и това, което се изисква като дейност, така че сме си поставили една от задачите да направим този преглед, да видим къде заплатите са много ниски и да има известно така наваксване, особено спрямо инфлацията, но от друга страна навсякъде е ясно да се искат и съответните резултати. Ето примера с 150 милиона, които бяха отпуснати към Министерството на вътрешните работи. Добре, нали, ето това искане беше изпълнено в Народното събрание, но е ясно, че всички ние, гражданите и аз като министър-председател и всичките ние трябва и ще изискваме от Министерството на вътрешните работи да не проявява никаква търпимост към такива случаи на насилие. Връщаме се или отиваме в вашата тема – образованието. Веселин Дойнов има няколко въпроса, свързани с образованието. Той пита дали е възможно държавата да поема таксите за обучение в престижни световни университети на умните българчета, приети в тях, както и дали могат да се организират кампании, които популяризират четенето. Нека на първия въпрос. Всъщност, миналата година, по време на редовното правителство на Кирил Петков, ние инициирахме такава възможност. Идеята беше много проста и ясна. Финансира се точно на такива деца, които са приети в престижни университети, тяхното обучение, таксите, които често са доста скъпи, с оговорката обаче, че след това, поне за 3 години, тези младежи ще се върнат обратно и ще се реализират в България. Или пък трябва да върнат парите, които са получили от държавата. Имаше така подкрепа, не малка и обществена в това отношение, но когато влезе в Народното събрание, там беше блокирано от тогавашната политическа конфигурация. Аз намирам идеята за много добра, тъй като тя не само помага на талантливите младежи, но също така им дава и знак, че ние ги очакваме в България. Има такива, които са се върнали, примерно в IT сектора, но разбира се, всяка държава в момента се бори за това да привлече талантите си. Така че ще работим в тази посока, ще възобновим идеята, но тя изисква промяна в закон. Не може да се постигне само от Министерски съвет, така че ни трябва и парламентарна подкрепа. Втория въпрос беше за... Дали могат да се организират кампании, които популяризират четенето. Всъщност има доста такива кампании. Аз съм участвал включително в тях. Чел съм на деца в градската библиотека в София. Панаирите на книгата. Нека да припомня, че и 9% данък добавена стойност за книгите са именно за това да се популяризира четенето. Но това, което искам да го кажа и като родител, и като човек, който се е грижил за образованието, е, че ако родителите не дават личен пример, ако не четат книги на децата си, ако не им купуват книги, да им показват, че това е нещо, което е интересно, със сигурност тази задача ще бъде изключително трудна. Така че това не може да бъде задача само на правителството. Добре, Иван Зашев... Между другото искам да благодаря тук на писателите и Георги Господинов, и Карабашлиев, и другите, които се включват в тези акции, защото и другите популярни лица, артистите,
защото това е отново е начин да привлечем повече деца и младежи. Така, минаваме на по-новите въпроси. Първите въпроси бяха на лист. Сега минаваме към по-скоро зададените въпроси. Иван Зашев иска да знае по какъв начин ще стимулирате младите интелигентни хора да останат в България. Ами, това, от което се интересуват младите хора, бих казал, са две неща. Защото България има страхотна природа, има прекрасни кътчета, места, в които затова идва толкова много чужденци тук. Едното е професионална реализация, това е което искат. И тук е много важна ролята на работодателите и инвеститорите. Затова една от основните ни задачи е как да привлечем водещи фирми, световни, които идват с техните стандарти, как да привлекат млади хора с техните по-високи заплати. И затова работим за как да подобрим средата за инвеститори. Това означава политическа стабилност, между другото. Служебните кабинети не помагат особено в това отношение. Това означава работеща съдебна система, така че отново промените в законите са много важни в момента. И това означава приветлива политическа среда, затова министъра на икономиката, министъра на иновациите и растежа, една от основните им задачи е да привличат инвеститори. И министъра на регионалното развитие също. Отделно това, от което се интересуват младите хора, е да имат подходяща среда. Образование за децата, здравеопазване, парковете да са добре уредени, тротуарите да не са с начупени плочки, жълтите павета да са добре наредени. Това иска да видя, да бъдат в едно приветливо място. И тук използвам случая да кажа, че идват местните избори. Всъщност повечето от дейностите в тази посока, те са на ниво общини. И затова внимавайте какво избирате, гледайте не просто какво ви обещавате и какво са свършили хората, които искат да ви привлекат да гласувате за тях. Следващите избори са много важни, за да излезем от този кръг на ремонта, на ремонта, на ремонтите. И тук не визирам само София, просто в цялата държава имаме много такива случаи, просто тези в София са по-видими. Ремонт имат нужда и учебниците. И в тази връзка е и въпрос на Лидия Тошева, която се интересува кога ще се промени съдържанието на учебниците от 1 до 7 клас, тъй като уроците в тях, според нея, затормозяват учениците и не носят много знания. А Майя Тоскова в същата тема също пита за учебниците по история. Според нея все още се изучава болшевишката версия на българската история и затова иска да знае какво ще предприеме правителството. Това са два различни въпроса. Действително, проблема с учебниците е огромен и затова и миналата година в редовното правителство една от първите задачи беше да стартира прегледа на учебните програми, да се променят учебните програми, защото учебниците се пишат според това каква е програмата. Хронологично така трябва да се разположат. За съжаление, след като падна редовното правителство, тази работа замря. Сега отново беше рестартирана от министър Цоков. Така че в най-кратки срокове очаквам да приключи промяната в учебните програми. Имаше такива анонси. След което и успоредно с това трябва да се промени методиката, по която се оценяват учебниците. Защото дори в самия въпрос беше казано, дават малко знания. Учебниците трябва да се насочат към това да създават умения, не знания. И всъщност това е най-големия порок на сегашните учебници. Много факти, много дати, много имена. А тези учебници трябва да помогнат на децата да се научат да мислят. Как да анализират информация, как да си формират собствено мнение, как да го защитят в един спор, как да се съберат и да направят нещо заедно с другите. Това са уменията, които нашите учебници, за съжаление, в огромното большинство от случаите изобщо не подготвят. Така че първо трябва да се промени методиката за това как се оценяват учебниците, за да знаят тези, които пишат учебниците и съответно оценяващите какво да гледат. Това е процес, който ще се има го заложен в нашата управленска програма и ще се разгърне през следващите месеци. Колкото до болшевишката история, така казано, за съжаление има елемент на истина. По-възрастните вече, които четем и други източници, освен учебниците в училище, знаем, че
Историята е представена доста едностранчиво, но все пак какво да влезе в учебниците трябва да решават експертите в съответната област. Аз не искам да влизам в това и да казвам, ето това трябва да влезе в учебника по история. По-скоро отново правилно трябва да бъде поставен въпроса, така че да се учат истинските факти и истинските последствия от тези факти, защото това, което виждаме е, че много често се задава една невярна картина, както по отношение на фактите, така и по отношение на интерпретацията им. Какво е всъщност последствията от тези факти. Но пак казвам, тук водещи би трябвало да бъдат експертите. Продължаваме с образование. Учителят Абдул Аби пита кога ще се проведат спрените конкурси за директори на държавни и общински училища. Да, това е чувствителна тема. Отново един от приоритетите в миналото редовно правителство беше да се промени системата за провеждане на конкурсите, защото предишната беше порочна, няма друга дума. Много нагласени конкурси, политизирани конкурси, по политическа линия се назначаваха директори, а след това и учители. Затова и направихме тази нова наредба. За съжаление, тя беше атакувана в съда и не беше позволено предварително изпълнение, така че се забавиха вече с повече от година тези конкурси. Имаме крайно решение на съда. Всъщност се променя едно единствено малко нещо, което може доста бързо да се промени. Това, което сме говорили с министъра, е в най-кратки срокове да се приеме окончателно наредбата, да се проведат първо 50-60 конкурса, с които да се апробира, както се казва, тази система. И след това, при първи възможен случай, да вървят и на етапи следващите конкурси, защото става дума в момента за около 600 директори. Това е една много сериозен дял от общата система. Тя е затормозена, така че процесът трябва да се отпуши. Това, което искам да обявя пред всички, е, че ще направим всичко възможно да има контрол този път, как се генерират тестовете в деня на конкурса, как се осигурява публичност и видимост на защитата на съответните концепции за развитие на училището, които са част от този нов тип конкурси. Така че качествено ще се променят нещата. Очаквам развитие следващите месеци. Продължават въпросите за образование. Мирослав Йорданов се интересува как се гарантира нивото на подготвеност на самите учители по предметите, по които преподават, и дава пример с преподаватели по български език, които не го владеят добре, защото не им е роден. Мирослав Йорданов пита също, трябва ли да се наложи използването на български език в държавните учреждения, детски градини, училища, министерства, тъй като има и такива, където масово използват език майчиния. Първо да припомним, че има един официален език в България и това е българския. Именно затова и това е езика, който е задължителен за всички деца и младежи. И това е езика, на който трябва да се говори във всички учреждения. Сега, факт е, че има региони, в които силно преобладава друг майчин език и оттам се използва разговорно други език, но всички са длъжни да използват българския в официалната си комуникация. Нека да обърна внимание, че всички изпити всъщност, нали, националните външни оценявания, матурите, те са на български език, така че всеки е заинтересован. И децата, и техните родители, и учителите, които ги подготвят и които ще бъдат оценявани за това как са се представили техните ученици, всъщност са заинтересовани да използват българския максимално, така че трябва да се действа в тази посока. Ако някой не преподава на български, значи нарушава правилата в учебната ни система. Теодора Иванова пък припомня, че като министър бяхте инициирали промени на минималните изисквания за академично израстване. Следят ви внимателно, които ще гарантират качеството на българската наука и образование, и иска да знае дали смятате, че такива трябва да бъдат приети преди да се одобри създаването на нови институти,
програми и стратегии за възстановяване и развитие. Да, така е. Подготвихме един набор от минимални изисквания. Между другото, за него имаше доста широк консенсус. Говоря за този, който остана в края. Той беше обявен за публично обсъждане, но след това служебният министър направи нещо, което всъщност е полезно. Поиска анализ, който да бъде направен изцяло на Закона за развитие на академичния състав, който предполага тези изисквания. И този анализ е готов. Аз съм го виждал. Той всъщност се изказва положително за цялата система, как е построена, включително и за наличието на минимални изисквания. Отбелязва някои неща, които трябва да се променят по отношение на закона и съответствието на правилника за приложение на закона спрямо самия закон. Така че този анализ излезе преди няколко месеца. Не знам дали е качен публично. И на него може да се стъпи, за да се направи следващата крачка, отново да се види доколко е ясно съгласието и да се види как да се реализират тези минимални изисквания. Има нужда от тях, защото има доста голяма фрустрация, бих казал, от това, че някои хора са амбициозни, работят непрекъснато, публикуват статии, повишават си квалификацията, а това е много важно, когато обучаваш студенти, докато другите стоят на едно място, не правят нищо по отношение на своето развитие, а получават едни и същи заплати, едно и също развитие. Това, разбира се, е проблем и трябва да бъде преодолян. Опитвам се да навържа отговора ви със следващия въпрос. Да, Вера Бонева ви пита, възможно ли е в скоро време да се въведе частичен жребий по отношение подбора на научните журита за академично израстване на основата на регистъра на НАЦИТ? Смятате ли да реформирате етичната комисия към Министерството на образованието, която работи бавно и неефективно към момента? Отново това са два различни въпроса. Да почнем с това, че аз много харесвам идеята за частичен случайен избор. Даже съм я предлагал в различни... Мисля, че съм я обяснял и по медиите миналата година. Това е един начин да се избегнат затворените журита, в които всичките се познават, така да се каже, близко и са подбрани от един човек. Може да се направи, но отново изисква промяна в закона, т.е. трябва да се мине през съответното публично обсъждане и след това да се промени закона. Аз много я харесвам и смятам, че тя е полезна. Колкото до Комисията по академична етика, всъщност първо бих искал да я похваля, защото тази комисия разчупи усещането, че можеш да плагиатстваш колкото си искаш и това ще остане безнаказано. Това беше голяма изненада за доста хора в академичните ни институции, включително и няколко на много високо ниво. Така че по-скоро трябва да се види как да се помогне на Комисията по академична етика. Миналата година, въпреки че според мен това е трудно да се обоснове, членовете на тази комисия бяха атакувани по съдебен път, при положение, че това е колективен орган, който трябва да вземе решение. Така че трябва да се види, и атаката беше доста недобросъвестна, бих казал, така че трябва да се види как да им се помогне и такъв разговор има смисъл да се проведе, за да може първо те да се чувстват уверени, че могат да си вършат работата, и отделно да се ускорят процедурите. Те действително се бавят понякога много повече, отколкото с индикативните срокове, които са казани, но и някои от случаите са доста заплетени и трябва да се действа внимателно. Вера Бонева поставя въпроса за използването на сградите на закритите училища в селата. Как могат да се използват? Всъщност, инициативата за промяна на статута на предназначението на тези сгради е от общините и има доста сгради, за съжаление, поради намалението на броя на децата. Доста училища бяха затворени през последните 20 години, бих казал. И оттам по инициатива на общината може да се пристъпи към такава промяна. Сега големия проблем обикновено е, че има нужда от финансиране за ремонтите и общините нямат достатъчно средства. Един от вариантите, обсъждали сме го с министъра на финансите, този фонд, който е предназначен за общините,
той да бъде не само за ремонт на пътища, да включва и други типове дейности. Една от тези дейности би могла да бъде тази. Защото какво по-хубаво от това да може да използвате една училищна сграда за нещо, което да е полезно за общността, ако няма достатъчно деца в момента, за да бъде училище. Какво е виждането ви за развитието на Националния институт по метрология и хидрология? Въпросът го задава Севдалин Гешев. Този институт е много интересен, защото той има изключително богата база от данни през годините, какво се е случвало, и тя е много важна не просто с това, което виждаме всеки ден по телевизията, нали, прогнозата за времето, а с много други важни възможности. Примерно да се предвижда къде очакваме големи поройни валежи, къде бихме могли да очакваме наводнения, включително и участие с експертни съвети, какво трябва да се направи, за да се избегнат тези природни бедствия. Така че този институт има огромен потенциал, който не е разгърнат напълно. Той е, аз съм убеден, на правилното си място към съответното Министерство на околната среда и водите, тъй като използването на тези знания засяга няколко различни области. И сме говорили и с предишния министър на околната среда в редовното правителство Борислав Сандов и с сегашния министър на околната среда, че трябва да се направи всичко възможно да се развият връзките на института с първо с институциите, с другите министерства, също така да се създаде и модел, по който могат да се използват тези данни, включително и от фирми, които имат нужда от тях. Така че института има блестящо бъдеще, ако бъде развит по правилния начин. Но там има нужда, примерно, от закупуване на нова апаратура, от автоматизиране на процеси. Има какво да се направи. Виктор Мирянов иска да знае защо в България се плащат винетки и данъци на колите, а пътищата са в такова състояние. Той пита къде изтичат тези пари, не трябва ли да са предназначени именно за пътища. Тези пари се използват точно за пътища, но винетките съответстват на около 300 милиона лева годишно, докато това, което използваме за ремонт на пътища всяка година и за развитие на новата пътна мрежа, около 2,3 милиарда. Тоест това е 7,5-8 пъти повече средства ние внасяме, отколкото са тези от винетките. Така че средствата се използват по предназначение, но са крайно недостатъчни. И за това трябва да се развие и тол системата, за да внесе допълнителни средства. Отделно от бюджета се внася средства, но това са средствата от нашите данъци. Така че по-скоро трябва да се завиши и събираемостта, всеки да си плаща, който има такива задължения, и контрола по строителството, защото част от проблема, и бих казал не малка част, е това, че контрола през последните много години изобщо не е такъв, какъвто би трябвало да бъде. И новия министър на регионалното развитие знае, че това му е от основните задачи. Правилно проектиране, правилен контрол и ефективно изразходване на средствата. Така че следете ни, контролирайте ни. Ние ще се опитаме да променим системата в това отношение. Ето, че ви следят и контролират. Марчо Артонов се интересува защо автомагистрала Русе Велико Търново не е приоритетен проект в управленската програма 23-24. Всъщност този проект е от приоритетните и по него се работи. Имаме в момента проектиране на частта от Русе до Бяла. Работи се по подготовка за обявяване на процедурите и за другата част от Бяла към Велико Търново. Така, за добро, този проект няма някакви специфични трудности спрямо, ако го сравним с другите проекти, магистралите, където имаме много, много сериозни други проблеми. Така че той си върви по план и затова не е включен изрично, защото там не се изискват някакви специални мерки. Просто трябва да си вървим по задачите, които в момента са стартирани. Няма проблем, там се работи. ЖП. Мирена Якимова споделя, че е пътувала с влак 9 часа закъснение, цял ден,
И се интересува кога България ще може да се похвали с модерен ЖП транспорт. И това е още един пример, в който ние имаме налични средства, но заради неправилен подход при формирането на обществените поръчки, неправилно подготвени задания, неспазване на правила, продължаваме да се бавим. Когато министър Гвоздейко влезе в министерството, ето още един пример за проблем, направи преглед на поръчките за подвижен състав, локомотиви, вагони, се оказа, че те не са минали през една задължителна процедура за този тип средства, именно да минат през агенцията за обществени поръчки. Така че се наложи да спре тези процедури и да ги стартира наново. От информацията, която имам от него, очакванията са до края на годината отново да, т.е. следващите 1-2 месеца да бъдат обявени отново поръчките. В момента се преглеждат от Агенцията за обществени поръчки и ако няма някакви други препятствия, до края на годината да бъдат сключени тези договори. Може би тук е в същата тема Божидар Костадинов иска да знае пък защо правителството отказва съветник-консултант в помощ на БДЖ, избран след проведена процедура. И всъщност идеята да има консултант беше на редовното правителство на Кирил Петков миналата година. Процедурата беше напреднала, доколкото знам беше избран и консултанта, оставаше да се подпише договора с него, след което дойде служебното правителство и процедурата беше спряна, договора не е подписан. Така че в момента, ако има въпрос към някой, трябва да бъде към служебното правителство преди нас. Това, което трябва да видим е дали имаме нужда на този етап от консултант, защото ние трябва по най-бързия начин да обявим поръчките. Това, което е сигурно, е, че имаме нужда от много ясна, не просто стратегия и план, как развиваме нашата и железопътна, и пътна мрежа през следващите години. Водят се такива разговори и с международни партньори, като Световна банка, Европейската инвестиционна банка, за да видим Европейската банка за възстановяване и развитие, за да видим има ли специфични процедури, в които те биха могли да ни помогнат и ще вървим и в тази посока, защото винаги, когато има и едно око отвънка, което да гледа какво планираме, то помага да имаме по-ясен фокус, какъв е международния опит и как да го приложим в нашите условия. Вчера близки на загинали по пътищата имаха протест с искания за по-строги наказания за виновниците. Сред тях е бил Божидар Бончев, който пита какви са резултатите от засилените проверки по пътищата. Вие сами обявихте, че това е един от вашите приоритети. Действително, това е един от огромните проблеми, които някакси оставаше на заден план през годините. Резултата не е особено добър. Това, което за тези 2 месеца можем да кажем, е, че проверките действително бяха много по-мащабни. Доколкото си спомням, статистиката беше, че за 2 месеца близо 1500 човека са били хванати, че шофират след употреба на алкохол. И малко над 750, 2:1 беше горе-долу отношението, малко над 750 са хванати, че шофират след употреба на наркотици. Така че ако погледнем заедно, това са над 2000 човека, които са можели да предизвикат тежко произшествие, ако не са били хванати от органите на реда. Разбира се, това е само началото, така да се каже. Продължава да има много тежки катастрофи, продължава да има много жертви. Статистиката за тези 2 месеца все пак е, че имаме едно намаление с около 17% спрямо същия период на миналата година, но това не ни успокоява. Трябва да продължаваме, за да ги намалим в пъти. Поне 2 пъти, 3 пъти трябва да намалеят тези тежки произшествия. Въпросът на Борис Кънчев е кога можем да очакваме мащабни реформи в МВР и прокуратурата, целящи по-добра защита на всички граждани по пътищата, в домовете им и на улицата. В какво ще се изразят тези реформи?
Първо бих искал да разделя това, че Министерството на вътрешните работи е към правителството, докато прокуратурата е част от независимата съдебна система. Ако говорим за Министерството на вътрешните работи, изключително важно е да се даде ясен знак към служителите, че не просто не трябва да прикриват, а трябва всъщност много проактивно да почнат да работят с хората по места. Както казахме, проверките по пътищата, работата по блокиране на мрежите за разпространение на наркотици. Между другото, имаше доста успешни акции по отношение на разпространителите на наркотици през последните два месеца. Това е тяхната работа. За това са назначени, за това им се дават заплати и, както казах вече, повишението на заплатите върви с очакванията към тях, че това повече няма да може да се, няма да се търпи. И имам ясните така уверения на министъра на вътрешните работи, че той също дава инструкциите надолу по системата, че очаква много по-активна позиция от всеки един на терен. И който не се справя с това, ще трябва да си търси друга работа. Както виждате, вчера бяха поискани и онзи ден оставки. Виждаме един сблъсък между старото и новото, бих го нарекал. Но министъра има пълна подкрепа от моя страна и всичко в рамките на законовите му правомощия ще получи подкрепа, за да задвижи тази система. Колкото до прокуратурата, това, което виждаме и се вижда много ясно, и аз благодаря на хората, които излезоха и показаха, че повече не може така, е, че закона може да бъде използван, за да защитава жертвите, но се оказа, че може да бъде използван и като си затваряме очите да защитава насилниците. Това също няма да е приемливо и не е приемливо от тук нататък. Аз се надявам съдебната система в нейните си правомощия и прокурори, и съдии, и експерти към тях да се вземат в ръце, както се казва, и да разберат, че жертвите трябва да бъдат защитавани, а насилниците трябва да бъдат притиснати с цялата строгост на закона, за да обърнем тази негативна тенденция да изглежда все по-нормално да има насилие. Нали? Това не е нашата държава. Валентин Лазаров се интересува дали предвиждате създаването на координационен ръководен орган на службите за сигурност, от какъвто те имат нужда, според него. И всъщност има такъв орган. Това е Съвета за национална сигурност към Министерския съвет. Когато се опитах да го свикам, с голяма изненада установих, че той няма приети правила за своята дейност. Така че се наложи първо да подготвим правила. В момента съм изпратил правилата до предложението за правила до всички институции. В най-скоро време, след няколко дни, очакваме първото заседание, поне в моя мандат на съвета, да си приеме правилата. След това сме планирали следващо заседание, свързано с някои от така най-горещите теми, които са в техния обхват. Така че ще задвижим работата и на този съвет, и то по правилния начин, а не без да имаме правила. Станислав... Нека да обърна внимание, да, че това е различен съвет от съвета при президента. Да, ясно. Това е съвет, към Министерски съвет. Към Министерски съвет. Между другото се оказа, че така има проблем там, дори в този момент, защото аз съм председател на този съвет, т.е. аз нося отговорност за работата на службите. Се оказва, че нямам всичките възможности да ги така задвижа, да ги стимулирам да работят в посоките, които смятам за правилно. Примерно борбата с корупцията, борбата с чужди влияния. Има проблем там, но се надявам да търсим решения както с Народното събрание, така и с президентството, защото всички би трябвало да се борим срещу тези явления. Станислав Тодоров засяга темата за прекратяването на концесията на пристанищния терминал Росенец, дадена на руската компания. Лукойл, президентът обаче сезира Конституционния съд в петък за решението на депутатите. Ще засегне ли тази мярка хората и бизнеса? Тук има две различни приоритета, всеки от които има своето място. Единият от тях е, че ние трябва да защитим сигурно, надежно нашите граници и Росенец е всъщност граница не просто на България, на Европейския съюз.
мога да го свържа и с темата за Шенген. Нали, нашите партньори в Шенген трябва да са сигурни, че там имаме надежна защита на границата, както по отношение на лица, така и по отношение на стоки, така и по отношение на наркотици. Въобще всякакви вариации ние трябва да удостоверим, че това е надежно защитена граница и всички да са сигурни в това. От друга страна, не трябва да се създава проблем в работата на рафинерията, тъй като тази рафинерия е изключително важна за осигуряване на пазара на горивата. И там разговорът трябва да е съвсем различен, как работейки рафинерията, използвайки възможностите на дерогацията, които в момента има, да удостоверим, че българските граждани имат цени на горивата, които не просто са най-ниски в региона, защото те са такива, но също така коректно отчитат и предимството, което има Лукойл с наличието на дерогацията. Това дава едно предимство ценово, което трябва да се пренесе и в цените по бензиностанциите, а отделно има и един ангажимент, който така не се изпълни, а именно да се повишат приходите в бюджета, които идват оттам. Така че в момента това всъщност за мен е първи приоритет, да се види каква е причината, защо това не се случва. Имаме начален анализ, но трябва да влезем в дълбочина, за да можем да свършим и тази част от работата. Добре, Васил Георгиев пък пита дали се проучва възможност за добив на природен газ от газови хидрати. Проучва се възможността за добив на газ. Както знаете, даже имаше наскоро решение на Народното събрание за това, че е добре да се включим в сондажи в Черно море, в нашата икономическа зона. Не знам, тук като химик няма как да реагирам. Това са сондажи за класически резервуари. Нямат нищо общо с хидратите, за които става дума. Аз не знам да има залежи от хидрати, установени в Черно море. Има в други места. Но така или иначе, мислим да работим в тази посока. Така както нашите съседи добиват газ, съответно и ние да потърсим находища, от които да се ползва нашата икономика. Анета Апостолова иска да знае защо плащаме милиони за ваксини, които после изхвърляме. Тук има два аспекта. Първият е, че отново съвсем категорично мога да кажа, че кампанията срещу ваксините, която беше проведена от определени политически сили, популярни лица, всъщност доведе до това, че ние не успяхме да се защитим достатъчно добре по време на епидемията от COVID. Всъщност статистиката е изключително неблагоприятна. България е с едни от най-високите резултати, мисля, че на второ място в света по отношение на жертвите спрямо броя на населението. И част от това е, че ние не използвахме ваксините, които ни бяха предоставени, докато други държави по света всъщност се молеха да получат ваксини. Въпросът, предполагам, че е свързан по-скоро с едно скорошно решение на служебното правителство. Там става дума за друго, за това, че трябваше на европейско ниво да бъдат предоговорени условията с производителите на ваксини, Pfizer, BioNTech. Това, което е същината на това предоговаряне и това плащане, че България преминава с една добавка към договора в друг режим, в който, ако реши, във всеки един момент би могла да поиска ваксини за нови варианти на COVID. Но не е задължена да ги поиска, т.е. създава се тази гъвкавост, която, ако ви трябват ваксини, ще ги поискате, ако не ви трябват, няма да ги поискате. Така че за това става дума. Но така или иначе трябва да са платени предварително? Ами, става дума за изчистване на отношенията по стария договор и преминаване към нови условия, тъй като това е предоговаряне с фирма. Но пак казвам, това решение на европейско ниво. Кога първия медицински хеликоптер у нас ще започне да изпълнява курсове да помага на хората, пита Мирена Якимова. Това, което имаме като график, то е много ясен в момента, е през месец декември да дойде първия хеликоптер в България. Успоредно върви подготовката на медиците, която беше започната от служебното правителство. Отделно започва подготовката на пилотите, защото тя е специфична за този тип
услуга, подготовката на така наречените бази, оперативни бази, където трябва да бъдат разположени хеликоптери. Така че всичко това в момента се задвижва успоредно. Лицензи трябва да се получат, така че през януари първия хеликоптер да започне да изпълнява своите функции, а следващите идват на 6 месеца приблизително, се очакват един спрямо друг. Разбира се, ще направим всичко възможно, доколкото зависи от нас, да ускорим този процес, но това е графика за момента. В същата тема Мариета Сивкова иска да знае защо хеликоптерната база за спешна помощ, предвидена да се изгради в новата болница в Ямбол, ще е в Сливен. Кое е наложило това преместване? Има две причини за това разположение, което беше обяснено от министъра на транспорта наскоро. Първата е, че тези бази на хеликоптерите трябва да бъдат разположени така, че всяка една точка от страната да бъде постигана за до 30 минути от поне два хеликоптера от различни бази. Затова трябва да се разположат географски на картата така, че да могат равномерно да достигат до всяка точка, включително и най-отдалечената. Втората причина е, че стана едно неразбирателство. В болниците трябва да бъдат площадките за кацане и излитане на хеликоптерите, когато трябва да носят пациенти, да вземат някакви лекари, които са необходими за конкретния случай. Но самите оперативни бази, както се казват, те не трябва да бъдат в болниците, защото това са хангари, където престоят хеликоптерите, там трябва да се ремонтират, там трябва да се зареждат с гориво. Това е друг тип площадка. Тя изисква много по-голямо пространство. Така че стана едно неразбирателство между едните площадки и оперативните бази. Това, за което говори министър Гвоздейков, това са тези оперативни бази, където хеликоптерите трябва да бъдат обслужвани. Докато в болниците ще има площадки за кацане и за излитане. Мариета Сивкова пита още тема с Ямбол свързана. Предвидени ли са средства за оборудване на новата болница в Ямбол в бюджет 2023? Доколкото си спомням, за тази болница всъщност са приведени над 30 милиона лева. Мисля, че 31 милиона лева бяха. От тях са използвани около половината. Около 16 милиона лева. Така че всъщност има още доста средства, които в момента са на разположение и строителството може да продължи. Тези средства, предвидените до момента и приведените, не са достатъчни за завършването на болницата, но както и в много други случаи, следващите средства трябва да бъдат отпускани, когато предишните вече са почти изразходвани, за да може равномерно да се използват. Много често това, което се случваше през последните години, отпуснати са средства за училища, за детски градини, средствата ги има, няма готовност да бъдат изразходвани и на края на годината се връщат обратно. Нали? Няма смисъл от това упражнение. По-скоро трябва правилно планиране и ритмично отпускане на средствата, докато се завърши обекта. Димитър Христов ви моли за съдействие като депутат избран от Шумен и най-вероятно запознат с казуса около минералната лечебна вода в село Мараш. Той пита кога и как ще се реши проблемът с достъпа до лечебната вода. Да, така е. Запознат съм с тази възможност, която за съжаление стои запечатана буквално през годините. Всъщност, още преди около 10 години е прехвърлена към община Шумен възможността за развитие на този извор. Тя е доста такава особена минерална вода. Аз съм я виждал. Тя е черна, тъмна, с много така сериозна концентрация на различни минерали. Но отново развитието зависи изключително от общината. Това, че години наред общината в Шумен не прави нищо, е проблем. При предстоящи местни избори, това, което мога да обещая на господин Христов, е веднага след изборите с новия избран кмет, с двамата министри на околната среда, на регионалното развитие, да седнем заедно и да видим как може тази възможност да се отвори, тъй като преди всъщност е била използвана тази вода, просто в момента е занемарено мястото и каптажа е запечатан. Да.
Притесненията на Димитър Иванов са свързани с излизането на битовите потребители на свободния пазар за ток и как ще бъдат компенсирани хората от така наречената средна класа с доходи между 1500 и 2000 лева, за да не плащат двойно по-високи сметки. В същата тема е и въпроса на Димитър Проданов, който пък пита как ще спрете либерализацията на цената на тока. Добре, самите въпроси така предполагат, че задължително цената на тока ще расте. Mm-hmm. Всъщност това изобщо не е задължително да е така. Ако правилно проведем политиката, разбира се, ако няма извънредни ситуации, както войната през миналата година, затваряне на проливи и всякакви други рискове, които са извън нас, всъщност може да се очаква цената на електроенергията да се променя, включително и да пада. Нека да припомня, че когато имате възобновяеми източници, стигаме до ситуации, в които на свободния пазар цената става не само нула, понякога отрицателна. Mm-hmm. Плаща ви се, за да потребявате Consumer. Ток. Така че не трябва да презюмираме, че задължително там ще се случи нещо трагично. Но разбира се, трябва много внимателно да подходим първо към енергийно бедните, това, което вече беше обявено, че ще има специална система за подкрепа. Второ, това е интересен акцент за хората със средни доходи, които тук бяха поставени. Специално за тях всъщност най-подходящи са възможностите за изолиране на жилищата, повишаване на енергийната ефективност или чрез изолациите, или чрез фотоволтаиците. Днес имахме една среща с министъра на енергетиката, който обясняваше как ще се подобри системата за предоставяне на помощ за фотоволтаиците, така че да е по-лесно за гражданите, много по-удобно. И по този начин всъщност за тях би могло да стане по-евтино, отколкото е това, което плащат в момента. Разбира се, ако има извънредни ситуации, аз не искам, нали, да давам розова картина, там ще има системи за подкрепа, така както имаше миналата година за бизнеса и съответно, ако се стигне до там, ще има системи за подкрепа и на битовите потребители. Но още един акцент беше важен в този въпрос за либерализацията на пазара. Всъщност, това, което показват другите държави, е, че на либерализация, когато се развие един такъв пазар, той помага да се свалят цените, защото така вие влизате, създавате конкуренция между производителите и разпространителите на разпределителите на електричество. Всъщност, вие позволявате най-ефективните системи да бъдат най-ползвани. И затова всъщност се иска тази либерализация, защото това е начина да създадем най-ефективната, най-добрата и в крайна краща най-ефтината за потребителите електрическа мрежа. Либерализация не е лоша дума, а е добра дума в случая. Просто трябва да се помогне на хората, първо да бъдат добре информирани и второ да има системи, ако нещо тръгне накриво, веднага да бъде коригирано и да има контрол върху производителите. Радослав Иванов има въпроси относно къщите за гости. Длъжни ли са да издават фискален бон или фактура? И може ли гостите да не плащат, ако не получат документ? Планирате ли разследване колко от къщите за гости в България, изградени по европейски програми, наистина се ползват по предназначение, а не за лични нужди? Да, отново това са два доста различни, макар и свързани въпроса. По отношение на проверките, там вече приключиха проверките. Мина периода, mm-hmm. в който могат да бъдат проверявани. Знам, че част от резултатите са изпратени към прокуратурата. Основният проблем там е, че при кандидатстване къщите за гости са заявявали, че ще получат определен финансов ресурс от гости, от икономическа си дейност, което като че ли не се е случило. Разбира се, имаше и някои тежки злоупотреби, но тази част вече е извън така, контрола на правителството. Тя е в рамките на правосъдната система. Колкото до идеята за бележките и това можете ли да не плащате, ако не ви дадат бележка, аз я харесвам, подкрепям министър Василев в това предложение, както той каза многократно. В Гърция този метод за
повишаване на събираемостта и изсветляване на сивата икономика, е проработил изключително добре, но за съжаление не беше гласувано в Народното събрание това предложение. Пак ще го предложим бюджета за 2024 година. Надявам се, че и народните представители ще разберат, че това ще е полезно, а също и че хората ще разберат, че това е в тяхна полза. Смятам, че това трябва да се направи. Иван Аилов пита кой следи как се харчат държавните пари и посочва конкретен казус. Сега дали държавни пари там са харчени, не знам, но той казва, преди 4 години държавата отпусна милиони за построяването на нова детска градина в село Брани поле, община Родопи, а тя още е на груб строеж. Общо, взето генералния въпрос е как се харчат. Да. Аз не познавам конкретния казус, така е, но действително това са държавни пари, които се отпускат на общините за ремонт или за изграждане на училищни сгради. Често там се оказва, че не се развиват добре нещата. В такъв случай има контролни органи, това е Агенцията за финансова инспекция. Тя трябва да провери има ли злоупотреби, първо. И второ, на базата на този анализ да се види дали и как може да се продължи този строеж, така че да бъде завършен законно, в колкото може по-кратки срокове, за да почне да бъде използван. Но без проверка няма как да отговоря на този въпрос. Между другото, много полезни са сигналите, така че гражданина може да изпрати сигнал в случая към Министерството на образованието и науката, което има тези контролни функции и може да провери, т.е. има възможност да задвижи контролна процедура и да провери какво се е случило. Потребител с името Александр Ингор пита защо българското правителство не защитава националните си производители. Всички продукти, според него, в големите вериги магазини са от други страни от Европа. Очевидно е, че не всички продукти са от други страни в Европа. Аз си купувам непрекъснато българско кисело мляко, българско сирене и много други български продукти. Даже нещо повече, както знаете, последните 15-тина дни излезоха решенията, че българското саламурено сирене, българското кисело мляко се защитават като български продукти. Също така знаете защитата, която направихме по отношение на българското розово масло, не просто като мускалчета, това е основна суровина, която се използва за производство на много други продукти. Така че имаме специална грижа за българското производство. Това е една от основните задачи, приоритет на министъра на земеделието и храните. Всъщност, нали, ние търсихме човек точно с такъв профил, който знае как от суровините, които се произвеждат в нашето селско стопанство, може да се стигне до краен продукт, защото той с това се занимава и да се опита да развие тези хранителни вериги, включително и с крайни продукти, които да бъдат в българските магазини, включително и в големите вериги. Така че, напротив, смятаме да работим и вече почнахме да работим много сериозно в тази посока. И макар, че единия час приключи, искам още няколко въпроса да ви задам, защото искам да сме максимално коректни към хората, които са писали въпросите си. Планира ли правителството мерки за осигуряване на по-голяма финансова и административна свобода на регионите? Има ли план за централизация? Въпроса го задава Станислав Черкезов. За децентрализация, предполагам. Да. Имаме тази идея. Имахме разговори с ръководството на Сдружението на общините. Те са подготвили вариант как би могла да се случи тази децентрализация по начин, който няма да ощети по-малките общини, защото това е много така сериозен проблем. Имаме планирано с финансовия министър да направим среща с ръководството на Сдружението на общините. Ще поканим на тази среща да се включат и Сдружението на малките пък населени места, които са с отделни други проблеми. Аз имах среща и с едните, и с другите. И това ще бъде част от подготовката за бюджетната процедура за 2024 година. Ако действително това, което предлагате, е разумно и може да бъде така реализирано, сигурно с някакви адаптации, ще вървим в тази посока. Ние сме за децентрализацията, но с много ясни системи за контрол, защото сме виждали доста сериозни злоупотреби, когато на някои места се отпуснат средства към кметовете.
Така, в същата тема, малко различен поглед, Марчо Артонов иска да знае кога българското правителство ще бъде толкова щедро за всички други български региони, както за София. Да, това е сериозен въпрос и още от миналата година ние много ясно заявихме, че искаме да променим подхода при изразходване на европейските средства. София, разбира се, трябва да продължи да се развива, но по-изостаналите региони трябва да получат средства, които са непропорционално по-големи, в смисъл по-големи, отколкото се полага по чисто икономически показатели, именно за да почнат да наваксват. Такава е идеята на европейските средства. Това е заложено в плановете за оперативните програми, че поне 50% от средствата по оперативните програми ще отидат в Северна България. И разбира се, това е едната възможност, чрез прякото финансиране. Другото, което и аз го правя непрекъснато и с министрите сме говорили, е да даваме знак на инвеститорите, че София, Пловдив вече са така, в известен смисъл изчерпани като капацитет от кадри, от така, възможности за бързо развитие. Има и други градове, Стара Загора, Бургас, Варна, Плевен, Русе. Много ми се иска да кажа през следващите години Враца, Монтана, Видин нагоре. Така че ето възможности за развитие, в които ние се опитваме да привлечем инвеститори. Да припомня и моята идея за много по-активно развитие на висшето образование в Северо-Западна България. Това са идеи, които не са отпаднали, така да се каже, и по които работим и ще продължим да работим през следващите месеци и години. Един кратък въпрос от Ясен Василев. Бихте ли коментирали развитието на ядрената ни енергетика? Ще имаме ли друга централа? Това, което искам много ясно да кажа, е, че в плановете на правителство влиза подготовката на още два реактора. По въпроса къде да бъдат, в Козлодуй или в Белене, отговорът за мен е от гледна точка на експертните становища, които знаме, че трябва да бъдат в Козлодуй по много причини. Едната е, че има инфраструктура по отношение на преноса на ток и другите присъщи инфраструктури, които ги няма в Белене. От друга страна, там имаме и кадри, там има възможности за концентрация на експертизата на едно място. Така че ние работим по развитието на ядрената енергетика след сегашните реактори. Но разбира се, там нищо не може да стане много бързо. Затова от сега системно работим. Първо за удължаване на 5 и 6 блок. Второ за осигуряване на гориво, което да е извън на руското ядрено гориво. Алтернативите, френско, Уестингхаус. И на трето място вече сериозно се работи по подготовката на проектирането, поне на ниво концепция, след това и директно проектиране на два реактора на площадката в Козлодуй. Дени Ангелова ви връща към темата за еврото, макар че според мен е тема, въпросът по-скоро към парламента, но искам да сме коректни и него да го прочетем. По каква причина отхвърляте конституционните права на българите, изразяващи се в референдуми, в частност за запазването на българския лев до 43-та година? Точно съгласно конституцията има въпроси, които са легитимни за референдум и други, които не са легитимни за референдум. Конкретно за това предложение за референдум има известен спор и, както знаете, Народното събрание взе решение, че този въпрос не съответства на изискванията на Конституцията. Оттам, разбира се, право е на другите парламентарни групи да поискат Конституционния съд да го разгледа. Когато има решение на Конституционния съд, съответно Народното събрание ще може да преразгледа решението си. Това е което ще се случи. Така че тук е изцяло въпросът е дали е легитимен или нелегитимен въпросът за този референдум. И накрая, обръщате ли внимание на социалните мрежи? Имате ли време да погледнете социалните мрежи? Аз лично нямам никакво време да гледам социални мрежи, така че... Граждани питат директно кога ще си подадете оставката. Ами,
Значи, това, което много пъти съм казвал е, че ако нещата тръгнат накриво, казано разговорно, т.е. ако се види, че не можем да си изпълним програмата, управленската програма, то тогава веднага ще стане ясно, че аз няма какво да правя тук и ще си подам оставката. Между другото, нека да го кажа ясно, когато бюджета беше бламиран в комисията по бюджет и финанси, аз всъщност се обадих на политическите ръководители и казах, че ако това не бъде оправено в зала, аз ще си подам оставката. И това беше един вторник вечерта. В сряда сутринта аз си бях подготвил речта, с която си подавах оставката, ако не се вземе това решение, но точно преди Министерски съвет ми се обадиха политическите ръководители, казаха, разбрахме се, ще приемем бюджета както трябва, така че не се наложи. Така че единия казус е, когато нещата тръгнат накриво, другия е, когато парламентарните групи в Народното събрание решат, че искат друг Министерски съвет, друг премиер. Винаги, ако го поискат, аз съм готов да си подам оставката. И друг път съм казвал, моята детска мечта е да бъда учен, а не да водим интервюта като това днес. Благодаря ви за отговорите, господин премиер. Това бяха въпроси на граждани по Фейсбук. Интервюто беше планирано 1 час, продължи час и половина. Батерията на таблета също свършва. Благодаря ви на всички, които зададохте въпроси. Очаквайте следващото издание на Властта говори открито на 7 септември. Приятен август! Виждане и от мен!